минути на парка. След колко идваш? Добре, аз те чакам, айде. Там е Ива. Здрасти, здрасти. Искаш ли да се разходим? Добре. Между другото, искаш ти покажа новата ми снимка? Добре. Това е най-добрата ми приятелка. Не, това е моята най-добра приятелка. Това е моята най-добра приятелка. Не, тя е моята. Моята е. Не, твоята. Защо излизаш с моята най-добра приятелка? Ти с мен ли ще спориш? Да. Чао, чао, нещастници! Ало, искате ли да излезем? Ало, добре, ще звъна на Алекс, ще чакай малко. Ало, ами добре, ще дойда. Здравей, че. Здрасти, Алекс. Къде е Ана? Много малко хора сме. Няма ли да я извикаш? Добре, Айде, извикай. The subscriber's telephone is currently not switched on or... Какво стана? не знам. Изключи ни телефона. Странно. Айде да се поразходим. Добре. Какво е това? Не знам, дай да проверим. Ако искате да намерите приятелката ви, Ана, отидете до къща на дървото. Ана. Не знам, но мисля, че е там е къщичката на дървото. Да, Бързо да ходим. Бързо! Стигнахме. Ана! Каква е тази бележка? Виж зад дървото. Къде е Катя? Знала ли си? Не. Бързо. Мирно! О, не! О, не! Кати! Кати! Събуди се! Здравейте!